Държавна финансово-стопанска гимназия „Интелект“. Домът, който ни превръща в личности. Нашия дом. 35 години спомени и трепети. Ученици и учители, родители и служители. 35 години приятелства за цял живот. Здравейте! Аз съм Мария Николова, учител по английски език в Държавна финансово-стопанска гимназия „Интелект“, но съм и бивш възпитаник на гимназията от випуск 2014 година, специалност икономическа информатика. Заповядайте в нашето училище. Здравей! Това е госпожа Дарина Цанкова, учител по български език и литература в любимото ми училище, мой класен ръководител, а сега вече и моя колега. Добре дошли в моето, твоето, вашето, нашето училище. Държавна финансово-стопанска гимназия „Интелект“ е първото училище, създадено в Плевен след демократичните промени. Основано на 15 септември 1990 г. под името Експериментално средно училище по мениджмънт „Интелект“, то е част от национален експеримент, свързан с икономическото образование. Идеята е да се осигури едно високо равнище не само на общообразователната, но и на чуждоезиковата и на професионалната подготовка. Създател на училището и пръв негов директор е госпожа Нина Митева, на която и хрумва екзотичната за тогава идея да съчетае икономическото с чуждоезиковото образование. След сериозен подбор са приети първите 78 ученици, разпределени в 3 паралелки. Отличните резултати, постигнати от учениците още през първата година, са най-добрата рекламна кампания за училището и за втората му учебна година конкуренцията по приема е изключително сериозна. Така гимназията тръгва уверено по своя път с помощта на малък, но високо професионален екип от преподаватели и талантливи ученици. През 1996 година училището е преобразувано от експериментално в Държавна финансово-стопанска гимназия. Така то продължава своя живот, доказвайки по безспорен начин, че град Плевен има нужда от него. Първоначално училището няма своя сграда. То е приютено от Лозаро-винарския техникум, а след това от математическата гимназия, от професионалната гимназия по автотранспорт и междуучилищния център. През 1998 година мечтата на всички, свързани с каузата „Интелект“, се сбъдва. Гимназията вече има свой дом. Сградата в квартал „Дружба“, където се намира и до днес. Президентът Георги Първанов открива тържествено учебната година в новата сграда. Много плевенчани, ученици и учители, цели семейства в годините свързваха съдбата си с „Интелект“. Училището подготвя на високо ниво младите хора, които продължават своето обучение и професионален път в България и по света. Предприемачи и банкери, преподаватели и лекари, актьори и журналисти носят завинаги в сърцето си името „Интелект“. Девизът „Не за училището, за живота учим ние“ става кредо за всички тях.
Здравейте, казвам се Поля Комела. Аз бях третия випуск на експериментално средно училище Интелект в немската паралелка и завърших 1998 година. Същата година баща ми спечели зелена карта за САЩ и аз емигрирах в Сиатъл, щата Вашингтон. Съветът ми към вас е, когато животът ви поднесе лимони, да направите лимонада. Честита годишни на Интелект! Казвам се Иван Манчовски и съм бивш ученик на училище Интелект випуск 1998 година. Използвам случая да благодаря на училището и на учителите, които ми дадоха много солидна основа. Вече от 26 години съм в Азия и в Япония последните 18-20 години. Работя за една от най-големите финансови институции City Group. Поздрави на училището по случай юбилея, успехи на всички ученици! Здравейте, аз съм Светозар от випуск 2012. Аз съм Здравко от випуск 2013. Поздрави от Лондон! Здравейте! Казвам се Ивана и се намираме пред Държавен куклен театър Стара Загора. Сега влизаме вътре, за да ви покажа, че аз работя тук. Ето ме. Вече от 5 години като актриса. Въпреки, че съм завършила Държавна финансово-стопанска гимназия Интелект. Това, на което ме възпита гимназията, е дисциплина, прагматичност и трудолюбие. Качества, които и до ден днешен толерирам и доизграждам. Благодаря на всички служители, защото всеки от тях е допринесъл за възхода на гимназията. Честит рожден ден, Държавна финансова стопанска гимназия Интелект! Днес, 35 години след създаването й, гимназията продължава своя живот, заемайки достойно място сред образователните институции в региона. Тя продължава да бъде предпочитано училище за много плевенчани. В нея се обучават около 500 ученици в различни направления, свързани с икономиката. Те са разпределени в 20 паралелки в специалностите икономическа информатика, икономика и мениджмънт, съдебна и бизнес администрация, електронна търговия. Но възпитаниците на Интелект развиват не само своите знания и умения по икономика, но също така и по всички общообразователни учебни дисциплини. Те участват и в клубове по интереси в областта на спорта и гражданското образование, на изкуството и журналистиката. Учениците свирят и танцуват, пеят и рецитират, творят и дебатират. Влизат в ролята на журналисти и издават електронен училищен вестник, а отскоро излъчват и свой подкаст под името Междучасие. Те тренират различни спортове, участват и побеждават в състезания по тенис на маса и футбол, по волейбол и баскетбол. От 2019 година гимназията има и свой ученически съвет. Той създава възможност за активно участие на младите хора в училищния живот, както и в многобройни граждански инициативи. Така възпитаниците на Интелект съчетават науката с изкуството, спорта с гражданската активност, което е изключително важно за всеки успешен млад човек. Всяка година ученици и учители от гимназията участват в трансгранични проекти в различни европейски страни – Франция и Испания, Португалия и Ирландия, Швеция и Великобритания, Чехия и Германия, Малта и Исландия, Италия и Литва. Многобройни са държавите, в които те прилагат на практика както икономическите си познания, така и владеенето на чужди езици. Докосвайки се до различни култури, възпитаниците на гимназията и техните преподаватели се обогатяват, трупат ценен опит и доразвиват своя потенциал, като се превръщат в граждани на света. През годините Държавна финансово-стопанска гимназия Интелект постепенно подобрява своята материална база, като създава подходяща атмосфера и настроение за преподаване и учене на учители и ученици.
Гимназията разполага с обновена красива сграда, физкултурен салон, спортни площадки, библиотека, концертна и мултимедийна зала, високотехнологични класни стаи, кабинети по различни дисциплини, както и със свой STEM център. Те дават възможност за едно съвременно обучение на младите хора, както и за разнообразни извънкласни дейности, за срещи с известни личности от различни области на живота, за концерти и спортни състезания. За мен думата интелект означава нова идея, свободен дух означава прогрес. Благодарен съм на съдбата, че реши да бъда директор точно тук. В училището, възникнало с настъпването на демократичните промени в страната през 1990 година и носещо в себе си енергията на новото, свободното, прогресивното. Гимназия интелект се заражда като една идея за нов тип образователен процес, който да създава разкрепостени, мислещи млади хора и да бъде люлка на бъдещите лидери в България. И така, вече 35 години, ние вървим по пътя, набелязан от нашите предци, като се стремим да бъдем в съзвучие с съвременните тенденции. Създадохме модерна материална база, реализирахме много проекти и най-важното, дадохме успешен старт на плеяда наши възпитаници, които в момента са на ключови позиции в обществото, носят себе си духа на гимназията и с гордост заявяват: аз съм част от интелект. Убеден съм, че този непокорен, вечно търсещ младежки дух ще властва и за бъдеще. Защото такива са гените, заложени при основаването на гимназията. А тя, като всеки един жив организъм, се променя и развива, но не може да избяга от това, което е закодирано дълбоко в него. Преди 35 години се създаде едно училище от любовта, грижата и свободния дух на новото време. И сега, когато се връщаме назад, виждаме много щастие в очите на всички нас, свързали сърцата си с нашето училище. Спомняме си предизвикателствата по извървения път, трудностите и успехите, сълзите и усмивките и многото сбъднати мечти. Всички ние, нашето голямо семейство, сме личности, изградили своите характери и самочувствие в гимназия интелект. Ето защо сега ние не завършваме този разказ, защото вярваме в идеята, че утре започва от днес.